Броени дни остава до един от най-обичаните от българите празници – Коледа. През декември всички украсяваме свое коледно дръвче. Тази традиция е сред най-разпространените, свързани с празнуването на Рождество Христово. Безспорно, коледното дръвче създава уют в дома. Тази агротема е посветена на живата елха, или също наричана елха в саксия. Всяка година все по-голям интерес. Значи, преди 6, може би не, 7 години вече, както го правим, всяка година се дигат продажбите. То няма как да не се дигат. Хората вече не се лъжат по такива пластмасови. То няма с какво да го сравниш просто това. Живото дърво. С какво да го сравниш? С пластмасовата елха, което не само, че пластмасова, е и китайска пластмасова елха. Това няма нищо, няма нищо живо, няма нищо коренно в това. Другото е отрязано дърво. Отрязаното дърво, просто жестоко е да убиеш дърво, само за да си укусиш къщата. Просто няма как да се сравни. Има защо да изберем да украсим дома си с елха в саксия. Като минат празниците, можем да заседим. Може да оставим да съхраним следващата година в саксията и ако се грижим добре за нея, да я украсим отново. Това може да се прави една-две години. Не може безкрайно много да живее в саксия, но може няколко години да си украсяваме. След това другия вариант е да съдим в природата или в двора, ако имаме някъде къща, вила. След това по този начин се съхранява природата. Допринасяме за екологията. Всъщност няма такъв вид дърво като елха. Това е събирателно наименование на различните видове дръвчета. Най-популярните са елата и смърча. Това е дръвче, е много популярно за корено дърво. Ела, кавказска ела. Можете да го видите по всички американски филми. Цяло, там само такова се украсява за корено. А то с какво се отличава като характеристики? Това е много кичеста и правена корона. Освен това, цвета на игличките му е такъв наситено зелен и лъскав. Те не боцкат. Изобщо не боцкат. Може да ги пипнете, те са мекички и за къща с деца са по-добре вариант. Поръчителни. Да. Малко са по-претенциозни като вид, после вече за прихващане, но пък... С правилните грижи се получи самото засаждане след празниците. Добре, нека сега да видим и другият вид. И това е смърч, или сребри смърч. Той се отличава с това с сребристия оттенък на игличките си. Също така е известен като бодлив смърч. Може да пипнете доста боде. И това при едно украсяване. При украсяване вече е доста по-интересно, по-неприятно вече за този, който го украсява. Ботка, но пък има много хубава коренна форма и е много непретенциозен за отглеждане и почти 100% се прихваща, ако е с голяма коренна баба. Други много подходящи видове са боровете и мурата. Но за да оцелее коледното дърво, трябва внимателно да го изберем и да се положат грижи за него. Ето съвети за потребителите. Наистина най-важното е да гледат размера на саксията, в която купуват растението. Има България, масово се продават сега, както дойде тази мода с живите елхи. Масово се внасят от Холандия елхи с много малки корени, с много малка коренова бала. Те ги стават малки сакси, иде за по-евтино, шанса да се прихване такова растение е много малък. Много е важно дървото да има здрави корени с бала пръст по тях с достатъчна големина. За дърво високо 1,5 метра, саксията с пръст трябва да е с диаметър около 50 см. Доста търговци обаче продават некачествени дървета, затова експертите съветват да се купува от сигурни източници. Продават вносни, холандски, ефтини елхи, които не са адаптирани за нашия климат, защото Холандия е съвсем различна климата. Оказва се обаче, че в България не се произвеждат елхи специално за празника. В България нямаме традиция в производство на коледни елхи. Това са елхи, които са произведени специално за коледни елха. Отглеждане в разсадник за коледни елхи, те са подрязвани, за да може да се гъстат, да станат така права на коледна форма. В нашите разсадници горските има такива, които растат в гората,
рехави, тук там има и хубави, но не може да разчитаме на голяма бройка да намериме качествени растения. Затова бизнесът е принуден да внася коледни елхи, например от Унгария. Там климатът е сходен на българския и шансовете на дървчето след посаждане да се хване са много големи. Може би имат повече традиции в градинарството и в това, но има избор много богат. Има много разсадници и цените са им доста добри. Ето и няколко съвета, когато внесем дървчето в къщи, как да се погрижим за него. Когато ги внесем в къщи, първо е много важно къде ще ги поставим. Трябва да изберем място, което да не е точно до отоплителна, но да е до парно или до печка или до климатик. Добре е да е в хладно помещение, но сега няма как. Логично е, че ще живеем в къщата, ще се отоплява, просто по-далече от отоплителните уреди. Второто, което може да направим е да ги пръскаме игличките с пулверизатор. През ден, да, да се пръскат, да не се губи важността. Също така може да ги поливаме. Не трябва да ги поливаме. Колко часа? Не знам, кога, през 2-3 дена, по съвсем малко. Хубаво е да сложим под саксията някаква тавичка или нещо, което, защото като ги поливаме, ще вода и ще ни разбри настилката. Да. Също е важно дравчето да не се държи на топло в къщи повече от 3 седмици. И след това е хубаво да се изнесат на тераса или да се... или навън, или направо да се... Дори може да се насъди, ако не е много студено, ако е температурата... Да не е минус 7-10 градуса, ако е подобно около нулата, може да се съди. Ако пък се падне много студена зима, може да се остави на открито и на пролетата се насъди. Няма нужда да се полива, няма нужда от никаква грижа, докато е навън растението. Ако падат иглички от дървото, не трябва да се притесняваме. Нормално е да падат, защото това е защитна реакция. Но за всеки случай трябва да проверим влажността на почвата и да се намали температурата. И когато дойде време да се изнесе навън, трябва да го оставим няколко дни в по-хладно помещение. Ако няма подходящо място, добре е да го поставим на завет в двора в по-топъл ден или при снеговалеж. Засаждането се прави през март, не по-късно от началото на април. Съветът е да се внимава, пръстът да не падне от корените. Поставя се в рохка почва, полива се обилно и се укрепва, за да не се разместват корените, докато се прихване. А що се отнася до цените на дравчетата в саксия, тази година няма увеличение. Най-малките са и най-ефтини. Най-малките струват около 45-50 лева. Високите вече над 2 метра са 200-250, зависи там дървото. Малкият размер е около метър, а големият над 2 метра и половина. Трябва обаче да сме подготвени при покупка да помислим и за транспортирането му. Някъде около метър, метър и 20 тежи 50 на килограма, защото особено тези нашите, които ги продаваме, те са много големи корени и тежат големи сакси. Вече тези, които са 1,82 м, нагоре над 100-150 кг тежи. За това трябва да преценим с какво ще дойме да ги вземем с какъв автомобил. И просто ще можем ли да се справим, защото това е много тежко. Това сам човек не може да го свърши. И така, коледното дръвче е символ на новия живот. Затова нека на върха на елхата стои голяма звезда. И нека да е точно тази пътеводната звезда, която е показала пътя на тримата мъдреци при раждането на Исус Христос.